Здрасти, Вебокс. Аз съм Пича. Не съм в синглплеер. Реших да снимам и открих и това. Сега ще ви кажа как да го вземете. Първо, give, околна черта give, после името ви, аз сега запиша Крей, ID-то е 137 и колко скъпте, аз ще напиша 64. Вижте. Тук съм написал тук е за креатив. Вижте. Тук за едно. Нека да сравнявам. Сега, това клипче го правя, защото искам да напишете в коментарите нещо да строя. Защото ми става много скучно, отколко дена не се играят никакъв сервер. И ако искате, можете да дадете IP на някакъв сервер. Аз ще вляза с струми. И можем да играем. И така ще направих кога почна да снимам. Тук е някакви картинки, тук съм това. Тук е една често, няма нищо, тук къде е. Вижте какво е. Отидох в Enda и го взех. Но може с ID-то най-висше 20. Да. Ще давам в описанието един сайт за ID-та на работите. Там, ако се чудите как да правите работите, направо ще пишете ID-то. И ще сте готови. Мисля, че знаете моят стадион. И тук е една къща на един мой приятел. Аз я построих много яка. Не съм я завел, защото беше си изгорела. Нещо тук е една камера. Сега съм малко болен и не искам да съм надаскал. Вчера бях. Пишете в коментарите нещо да строя, защото много е скучно. Искам някакъв нов сервер да пускате и пишете IP. Благодаря, че гледате. Аз бях Пича и чао!